Основно меню. Игра, бутон, 1 от 7. Входяща поща, вертикално меню, новини, елемент от менюто 1 от 5, назад, основно меню. Игра, бутон. Екран игра, пускане на хоризонтален раздел. Разделът приятели се намира в горния десен ъгъл. Група раздел МО, зареждане. Зареждане. Генериране на свят. Изглед на играч. Натиснете бутон за чат, за да отворите чата. Изпразнете. И игрово меню. Възобновяване. Изглед на играч. Morph Tool. Изпразнете. Изпразнете.